Важна беше победата, защото, както всички знаете, три матча подред не може да спечелим. И днес така мисля, че спечелихме, защото за мен най-добрият отбор в България за момента. Мисля, че момчетата играха много добре, за което ги поздравявам и дано продължава така напред. Твоето състояние какво е? Възстановяваш ли се и има ли шанс да изпълниш желанието си да изиграеш последния мач с жълточената фанелка преди да отидеш в Майнци? Аз вчера свалих патериците и ще почвам раздвижвания и надявам се, ако може до един месец, до декември, ако се оправя, да влезем да играем за това мача. Като че тренера Станимир Стоилов изпитваше доста трудности при определението на състава при твоята липса, мислиш ли, че Ботев все още не може да намери твой достоен заместник в игрови план? Ми не, не мисля така, защото е днеска виждате, че Вандер игра на моето място, че с гол според мен игра добре. И така, мисля, че не липсвам толкова на отбора, но така се надявам да взема добри играчи, да си осъществят целите, които са поставени. Чуваш ли се с ръководителите на Майнц? Имаше някакви отзиви, те следят ли как върви твоето възстановяване, въобще какво се случва с теб? Не чуваме се, да, всичко така, уведомили сме ги вече, че се оправям така и мисля, че спокойно се чакат на там и така. Знаеме, че имаше възможности да преминеш в Тотнам. Да, Майнц е добър клуб за развитие на млади футболисти, но съществува ли в тебе така някакво вътрешно съжаление малко, че не премина в английската висша лига? Аз от Тотнам съм нямам сериозна оферта, за да приема. Иначе Германия си е Германия. Мисля, че там е много добро първенството и се надявам да се развивам добре там. Как намираш тези неща, които станаха след равни 1-1 с Боцик Делчев? Тук имаше напрежение между отбор и фенове. Те се заканиха на някои футболисти, като Думовчиски и Сърмов, че не искат да ги виждат с фланелката на Ботев. Ти как видя събитието отстрани? Еми аз не съм бил тук за да видя, но мисля, че не трябва да се реагира толкова бурно. Мисля, че днес, където вижте как Сърмов кара хубав гол, спечелиха момчетата. Така че не трябва според мен да се плюят толкова много играчите, трябва да се подкрепят горе. Собственикът Цветан Василев гласува доверие на тренера Станимир Стоилов след неубедителните резултати. Според теб след това решение ще продължи ли Ботев по възходящия път, по който беше започнат? Аз мисля, че добре направиха, че така оставиха господин Стоилов, защото според мен е много добър треньор. И днеска се видял, че спечелиха така добър отбор. Мисля, че за напред ще спечелят още толкова, но там има вече кой се решава за треньора и така за ръководителя.